Здравейте отново! Аз съм Слънцето Иванов, а вие сте отново с мен. В миналата седмица ви попитах видеото на каква тема искате да бъдете, тъй като трябваше да е по ваше желание. Вие се спряхте, т.е. повечето коментари бяха за силата на грима. И това тази седмица реших точно такова видео да направя и сега ви оставям да се насладите на видеото. Искам да ви кажа, че и на края на видеото ще изтегне победителя от giveaway-а, който обявих миналата седмица. И ако искате да разберете кой печели портрета, останете до края на това видео. Баба, приготви си, защото аз идвам с смехата. Добре, бабе, айде. Бабче, запознал се с смеха си. Добър ден. Добре дошла. Свети си пълтото. Браво, Стефичо. Ганша е широк. Лесно ще роди. Добре, момче. Ти добре се натискаш за Стефчо нашия, ама види ми се, не си първа младост. Малко си по-млада от мен, ама те, като си те ареса Стефчо, няма какво сега. Ти си дошло. Ама дали си честно, дали не си, не знам. Ние сме биле нашия переграф. Аз съм била честна сестра ми, снаха ми. Ама ти ако не си, ще си отговаряш. Стига сега. Бъде ти много сладка, мисля, че се разбираме идеално. Ти кървиш? Дай се сетне добра новина. Скучо. Добре да бабо, предлагам ти да спрем да се караме. Ти ми препиши апартаментите, а пока ще направя банк с късметия. Искаш ли? Късмечите, ако се получи баница. Знаеш, като това на кова баница ще стане? Баница с месо, с твоето. Това беше всичко от мен за тази седмица. Надявам се видеото да ви е харесало. Идеята ми беше да ви покажа колко силен може да бъде грима и как променя човека. А сега вижте кой спечели giveaway-а. Здравейте, приятели! Това са имената на 12-те участника, които участват в моя жребий. Всичко ще направя в един кадър. Забележете, че не сливам, не режа кадри, за да е честно, за да няма спекулации, че съм нагласила по някакъв начин самия жреби. Наблюдавайте какво правя и че не режа кадри. Така. Сега ще сложа в ето тази купа абсолютно всички имена. И сега ще разбърквам. Вие виждате, че разбърквам. И ще изтегля на произволен избор един от всички вас. И това е Тео Бузов. Честито на печелившия. Нека очаква скоро да се свържа с него, за да се разберем как да му изпратя портрета. И понеже искам това видео да има някакво продължение, ще ми е интересно да ми напишете в коментарите кой от трите образа най-много ви харесва. И все пак, ако ви харесва това нещо, можете да отидете в моя канал Слънцето Иванов, ще бъде изписано долу в описанието. Там ще пусна един клип, който също ще е доста интересен. Блиц интервю между двата ми образа, мъжкия и женския.
Нека видите, ако искате да видите по какво точно си приличаме и различаваме, отидете в моя канал и там ще видите новото видео. Също искам да ви кажа, че и тази седмица ще направя ревю на нещо, с което се здобих, а и много от вас ме питаха в моя канал. Много от вас бяха заинтересувани от миглите Мис Моника. И ме питахте дали мога по някакъв начин да направя ревю на тези мигли. Да, ще направя ревю в своя канал. Там също ще кача и това видео, точно с ревюто на миглите и какво е точно моето мнение за тях. Отидете в моя канал, тези дни ще има страхотни клипчета, за които ще се радвам да ми кажете какво мислите. Е, това беше всичко от мен, приятели, за днес. Чао и надявам се да ме подкрепите, за да се видим и следващата седмица. И не забравяйте, че сте по-красиви, отколкото... Буриана ще ме убие. Така. И не забравяйте, че човек може да бъде различен и различен да бъде харесван. Чао!